Здравейте хора от YouTube, аз съм Blade и това е един епизод на минигри в Minecraft. Сървъра, не съм сигурен как се казва, но ще има IP в описанието, така че без тревоги. Играем One in the Chamber, за хората, които не знаят, това е игра, в която ви дават меч, лък с една стрела, но нищо. Имате една стрела, тук ще ме убиха. Една малко за лаги. Добре, оправихме се. И да видим къде ще намериме хора. Тук се развива едно меленце. Мисля да направя малко снайп. Изпревариха ме. И кил. Добре. 2 кила за сега, добре. Опаля. Пак му убиха, нищо. И пак. Спрете се, лай. Как и да е. Много цели от тук. Пак ще опитам да се приближа евентуално или... Разбира се. Спокойно сега обаче ако знам къде е. Ще го убия. Съм гаден. Мазен. Турчин. Не! Мах се! Почти. Аре, лай. Къде съм за Бога? Тук може... Ево тук ме. Се разкарам. Студентски дески. В студентски град. Да, накрая който има най-много килове, той печели и... стига. Тук очевидно ние няма да спечелиме. Тоест аз. И... Да, убиват ме нон-стоп. Не учи ли бе? Изяш се. Айде бе, Галина, изтираха ти и кюфтета, и пюре, и всичко. Така малко паузирах видеото, мисля, поне се надявам съм го паузирал. Сега малко не коментирам, но нищо. Ето това ли ще е новата жертва или ще избяга? Умрях. Мерси. Студентски град. Хванем ли то сега? Опаля, кой откъде? Кой откъде е? Не съм очаква да го убия. Махни се! Бум! Стига, бе. О, как го убих. Да. Аз на кое място съм? Как е ти, бе? Колко човека убих аз? Надявам се, че аз го убих тос. Да. Имам клип доказателство, че съм убил повече от един, дали от двама. Така е. Клип доказателство. Оцели малко по-точно, бе. Да. Какво? Свършихме. Добре,
Ще изиграя още една игра и мисля това да е за клипа. Добре, почваме. Ето, почваме. Бум. Ето, убихме един и нас ни убиха. Естествено. Как бе? Върха бе. Гличо бе. Студентски. Аз ли го убих? Как не съм го убил, бе? Как мразя, като почнат тук да... Ха-ха, хедшот, умри. Жалкари. Аре. Добре. Умря ли бе? Моят меч умря. Аз те убих. Гази. На малко кръв съм, така че... не сме. Умрях ли? Не казвай. Добре, някаква тихо убийство. Айде, свърши. Мали, как се спълна тос? Леле, мале. Как ме стресна. Аз си снайпя най-мирничко, а той... Хайде, бе. Бе, тук, що не умря? Свършихме. Окей, мисля това да е за това видео. Аз бях Блейд и надявам се да ви е харесало. Това, чао!